Фестивалът Море и здраве събра за трети пореден път преподаватели и студенти от Медицинския университет във Варна на самия морски бряг. Фестивалът обединява три направления – научна програма, спортна дейност и културна програма, която всяка година изненадва приятно почитателите си. В научната програма екипи от Варненския медицински университет, както и участници от други университети в града и страната, представиха свои разработки в постерна сесия в различни аспекти на взаимодействието на човека с морската среда. Тази година акцента е върху морето и красотата. И освен на изброените рубрики, които вече споменах, основен акцент е възможностите, които морето предлага за талосотерапия и за козметични процедури, които текат в момента на територията на СПА центъра към хотела. Освен процедурите по таласотерапия на козметиците от Медицински колеж във Варна, вниманието на туристите в хотела Залия бе привлечено и от демонстрацията по водно спасяване. Симулиран бе инцидент с турист в малка лодка на 100 метра от брега. Дежурният спасител от водно-спасителната служба се спусна с въже, за да може да извлече удавника на брега. Спасителният екип поема пострадалия от спасителя от водата. В момента внимателно го изнасят в зоната на плажа. Основната задача на спасителя е да задържи главата на удавника над водата. С обръщане на тялото ще се погрижат да се дренира наличната в дихателните пътища вода. Ето виждате, в дренажно положение. Едновременно с това един от спасителите придържа главата и шийния сегмент на гръбначния стълб да не се разместят с оглед евентуална гръбначно-мозъчна травма. Поставя се на пясъка и се обръща в основна позиция. Последва обаждане на екипите до бърза помощ и реанимация на удавника до пълното му възстановяване. Демонстрацията цели да постави студентите по морска медицина в реални условия на инцидент. При наличността вече на плавателни съдове смятам да започнем и научна работа, т.е. нещо като това, което правихме на тези демонстрации, да следим жизнените показатели на хората в морето, на морето, на плавателен съд. Това нещо вече от следващата учебна година с студентите, които се запишат в дисциплината морска медицина, ще почнем да го работим и разбира се и с колегите от физиология и патофизиология. Всички участници във фестивала, малки и големи, проявиха творчество в ателието за приложни изкуства и бяха оценени по достоинство от критично жури. А най-смелите направиха своите първи стъпки в гребането в свежите води на Черно море. Тази година разчитаме на изключителното съдействие на Свети Константин и Елена и специално на хотел Азалия, които ни предложиха своето домакинство. Фестивалът Море и здраве, организиран от Факултета по обществено здравеопазване, е селектиран от Европейската комисия като събитие на Европа. Тази година се реализира с подкрепата и на Висшето военноморско училище и на Българския червен кръст във Варна.